да се изправи вече. Да. Почвам с молитва. Слава Тебе, Господи, слава Тебе, Триедини Боже, слава Тебе, Отче Святи и Праведни. Благодарим Ти, че си ни дал достъп до Тебе, Творече и Господаря на Вселената. Ние идваме в името и достоинството на Твоя единороден и възлюбен Син, нашият Господ и Спасител Исус Христос. Помилвай ни, благослови ни и цари ни, утеши ни, Духе Святи, и молиме Те, Ти ръководи това събрание, слава да бъде името Ти. Господи, благодарим Ти за Твоето Слово, благодарим Ти за Твоята благодат, Сине Давидов, благодарим Ти за тия хубави сионски песни, Духе Святи, които даваш на Твоя народ. Слава да бъде името Ти. Молим Ти, Исусе, дай ни Твоята благодат за хваление, за молитва, за говорение и за слушане. Господи, помогни ни да се приближаваме по-близко и по-близко до Тебе. Благодарим Ти за изобличенията, благодарим Ти за изцеленията, благодарим Ти за утешенията. Благодарим Ти за всичко, Ти благодарим. Господи, слава да бъде името Ти. Благословено да бъде името Ти. Господи, слава Тебе. Благодарим Ти и молим Ти да ръководиш това събрание. Молим Те, Господи, за тия люди, за които са ни помолили да се молиме. Молим Те, Господи, за тази сестра, която е с остеопороза, изцери, ставите и нормализи кръвното и налягане. Мило за Валентина, която е с болки в колената и краката, помилвай я, милост и за Светелина. Милост за Мирослав, благодарим Ти за подобрението, страда от безсъние, но сега спи. Ние Те молим, Господи, съвършено да го изцериш. Молим Те за Калинка от Балчик, която след като се венчаха с нейния съпруг на стари години и живяха една седмица, беха много добре, но сега отново имат нападения. Господи, откри причината за тия нападения. Молим Те за Маргарита от Кирифарево. Господи, освен че е наводнена къщата, имат проблеми, имат и демонични нападения, не знаем причината. Ние Те молим, Господи, да им говориш директно, да се очистят, да се освободят. Милост за Светла от квартал Левски, милост за Даниел от Ловеч, милост за Диана, Марак на Черния дроб, мили се за тая жена, Господи от Ловеч. Милост за брат Павел, има много заболявания, Господи, остеохондроза и за сестра му Теодора, смели си над нея. Милост за Кристина, за Васил и Розалия, милост за тоя дом, милост за Недживе, внуците и правнуците, милост за Стойна, която има рак на гърдата, милост и за другата Стойна, за нея и за Атанас, психично болен. Господи, смили се на сестра Марта и нейния внук Николай. Милост за Мария, 8 годишна, съвършено изцеление. Молиме за Елица, 35 годишна, болки в главата. Господи, помилвай я. Молиме Те за Ивана, безсъние. Молиме Те за Красимира, безсъние. Молиме Те за Нора, безсъние. Господи, не знаем причината за това безсъние, но ние Те молиме да им дадеш здравословен сън. Благодарим Ти, че така се не устрои, че да спиме и да почиваме през нощта, през деня, да се трудим и да се движиме. Молим Те, Господи, за другата Стойна, която е от анорекция. Господи, смили се за сестра Къна, има инфекциран чупен крак. Правиха и няколко пъти операции, сега отново и болките продължават, инфекцията не е престанала. Смили се, Господи, и помилвай я. Молим Те сега за сестра Ана, тахикардия, 150-160 пулс. Молим Те
изцеления от диабета. Молиме Ти за Тошка, рак на белия дроб. Господи, ето дали са 300 лева за някаква гъба и се е влошила. Вразуми ги, Господи, да не си дава парите. Молиме Ти за Димка, 86 годишна рана на крака. Лекарите са казали раната. Малко се беше подобрила, но сега нито се подобрава, нито се влошава, а тя отказва да се храни. Смили се за Димка, Господи, смили се за нашите поплат родини, смили се за нашите домове, нека да настане мир в домовете на християните. Господи, ние те молиме за нашите родове, които не те познават, привличай ги към себе си и прибавяй ги към спасяващите. Алилуя! Слава на Бога на небето Ти, Господи, благодарим Ти, макар и да сме малко на брой. Ти си тук посред нас. Молиме Те за Русица и Йонка, молиме Те за Русица и Наташа. Промисли и за работа и за здраве на Наташа и цари Наташа и цари Йонка. Господи, помилвай ги. Молиме Те за Ангелчо, помилвай ги, Господи, слава Тебе. Молиме Те за Марийка, бабата на Нора, Господи, парализирана ръка, три инсулта е прекарала. Господи, помилвай и цари Бъврика и да има само един Бъврик. Господи, помилвай ни, бъди с нас и ръководи ни. Слава да бъде името Ти. Алилуя, слава Тебе, Господи. Радваме се, че Ти си посред нас и ни докосваш. Господи, слава Тебе, благодарим Ти. Поклон на името Ти. Амин. Значи, брат Петре, имах така две видения. Бяха такива кратки, но за тия венчаните. Да. Мернани се, некъв храси от него така пушка снайперна и некой стои зад пушката така. Тетаве да кажа, тук има храси, една пушка така насочена с снайпер. Мернак, че е снайпер, така пушка за снайперист, ама не можах да видя кой седи зад пушката. Не виждам. Така, другото? Другото е за тая наводнена къща там, кое са от Килифарване, да сте лека. За наводнената къща виждаме една така тлъста двойка. Дебела написана двойка, една две. Двойка. Две, да. Ма какво е това две? Какво беше втората заповед? Втората да нямаш други богове. Не си прави идол, май втората. Първата е не си да нямаш други богове, втората е не си прави идол. Това си мисля по-човешки вече. Кова беше втората заповед? Втората заповед. Да, първата е да няма други богове. Да нямаш, не си прави идол. Третата е не спомагай направо името Господне. Четвъртата е пази се бъде. Петата е почитай баща си и майка си. И шестата почва по така. Така, 446. Слънце ярко. Днес душа ми грей. По-славно то блести. От всичко земно, че Христе, то и слънце сам си ти. Кой е номер? 4, 4, 6. Amen.
Oh.
Страшно, настрашно,
Пише вечно, вечно мой си ти. Вечно мой Господ. По-добре да сме вечно негови. Е, така се мисля. То се подразбира. То се подразбира, но от устата друго излиза. Ма няма да има рима. Ама римата... Аз имам ревност, известна ревност за Божието Слово. Да бъде по Божието Слово. На всеки да си пее как си стоя. Вие сме дължи да кажете. Вечно мой съм аз. Вечно твой съм аз. Ти си го коригирал. Аз съм го писал така. Ама да, ако е дадено от Святия Дух, не може да коригира Святия Дух, брат Петре. А ако Святия Дух ми казал да го коригирам, брат Петре? Ако ти е казал, той го коригира. И се молим. Тогава се молим за мене, за да не допускам такива грешки. 4.9.2. Припева вечно твой съм аз. А то е... Вечно мой си ти, той го е поправил брат Христо и казва, че това е помножение на Святия Дух. Така мисля, молят се за мен. Не мога Господа в жобара да си го сложиш. По-добре ние да бъдем в него. Сега, вечно твой съм аз, ако стоя до края. Ако да, не стоя, да, дали ще съм не вечно него. Христа, да съм е радостно, е радостно, е радостно, той води нас на пазбища, на сочни пазбища. Yeah.
Смирявам се, приемам, нека да се молим. Не знам. Нека да се молим, Господа ми. Усещам го, че не е добре. Казвам ти го духа ми и не го приема. Да. Не го приема духа ми, вечно мой ще си. Вечно мой ще си. Ти си вечно мой Бог. Нема друг Бог. Няма да. Така че го поправи както. Добре, да не говорим, защото ни слушат от цяла Европа и. Вижте сега. Оплакват се някои сестри, че в събота много се шуми. Отварят се чанти, нещо се рови около тях, те не могат да чуват. И трябва да се направи така, че брат Димитър, като говори, брат Панчо слагаше микрофона тук, половината хора си отиват и ги питам защо си отиват, вика нищо не чува. Той говори тихо и там отзад никой не може да го чуе. Пази тишина. Ама не може да го чуе и от това, че се шуми. А така. Ако всички пазиме тишина, ще се чува. А то... Едни тропат, едни излизат, едни говорят, сами си говорят. Бе, ти какво миш по този въпрос, така ли не е така? Мълчете, пък като излезнете вънка, коментирайте. Там коментирайте, кажете, тук не съм съгласен с това, с Петър Белев, Димитър Кульчев, не съм съгласен. Там си коментирайте и си кажете мне, тук не е. Ма трябва да го кажем и в съботните. Защото някои хора дразнат се и казват, губа си ми ръка, като ги чува до мене, роват ма. Чантите, който толкова има да ровите, подредете си чантите и като седнете, тук ми рови. Добре, стигнахме 20-та глава от Лука. Евангелието според Лука. И в един от дните, когато получаваше людите в храма и проповядваше благовестието, надойдоха главните свещеници и книжниците с старейшините и говореха, казвайки му: кажи ни, с каква власт правиш това? Или кой е онзи, който ти е дал тази власт? И в отговор рече им: ще ви задам и аз един въпрос. И отговорете ми, Ивановото кръщение от небето ли беше или от човече?
А те разискваха помежду си, казвайки, ако речем от небето, ще каже защо не го повярват. Но ако речем от човеци, всичките люди ще ни убият с камъни, защото са убедени, че Йоан беше пророк. И отговориха, че не знаят откъде беше. Тогава Исус им каза, нито аз ви казвам с каква власт правя това. И започна да казва на людите тази притча. Един човек насади лозе, даде го под наем на земеделци и отиде в странство за дълго време. И във време на беритбата прати един слуга при земеделците, за да му дадат от плода на лозе. Но земеделците го биха и отпратиха го празно. И изпрати друг слуга и те и него биха, срамно го оскърбиха и го отпратиха празно. Изпрати и третите и него нараниха и изхвърлиха. Тогава стопанинът на лозето рече, какво да сторя? Ще изпратя възлюбления си син, може него да почитат. Но земеделците, като го видяха, разискваха помежду си, като казваха, това е наследникът, нека го убиеме, за да стане наследното наше. И изхвърлиха го вън от лозето, та го убиха. И тъй какво ще им стори стопанинът на лозето? Ще дойде и ще погуби тия земеделци, а ще даде лозето на други. И като чуха това, рекоха, дано не бъде. А той ги погледне и рече, тогава какво значи това, което е писано? Камъкът, който отхвърлиха зидарите, той стана глава на ъгъла. Всеки, който падне върху този камък, ще се разбие. И върху когото падне, ще го смаже. И в същия час нимците и главните свещеници поискаха да сложат ръце на него, защото разбраха, че каза тази притча против тях, но се бояха от людите. Амин. Да, може да седнете. Предната глава, ние знаем, че Исус взема един камшик и изгони търговците от храма и те затова го питат с каква власт ти тук се разпореждаш в храма. Кой ти е дал тая власт? А те не си даваха сметка, че пред тях стои това, който има всичката власт на Вселената. На него беше дадена всяка власт на небето и земята. На небето и земята той имаше всичката власт, но той ги попита. Ще ви отговоря, но и вие трябва да ми отговорите. Йоановото кръщение от Бога ли беше, или от небето, от Бога, или от човека? Те се чудиха какво да отговорят. Ако кажем от Бога, ще кажем защо не го приехте. Ако кажем от човеците, тогава пък ще има опасно човеците да ни убият с камъни, защото народа прие Йоановото кръщение. И вие знаете, че фарисеите, когато Йоан кръщаваше, изпратиха техни представители, за да видят какво става там и да го питат ти ли си Месията. Той му отговори, не съм аз, но посред вас той е един, на когото не съм достоен да развържа ремъка на обувката. Той е Божият агнец, който взима греховете на целия свят. И те знаеха кой е той. Те знаеха. И знаеха каква власт имаше той. И не се вслушаха в това, което Йоан говореше, че не може да развърже ремъка на обувката му, защото той е господаря на Вселената. Божият агнец. Но на тях им каза, на фарисеите, които беха дошли, кой ви подсказа да бягате от бъдещия гняв? Рожби ехиднини. Идете, сторете дела, достойни за покаяние, тогава дойдете и се кръстете. За съжаление, днес кръщенетата стават прибързано, а човеците трябва да извършат
дела достойни на покаяние. Какви са тия дела? Да изповядат греховете си и да молят Бога за всеки грех, който те са извършили. И така да дойдат с вяра, да сключат завет с Бога. За съжаление, много хора правят, се кръщават, защото им трябват кръщелни свидетелства. Нали? Аз знам, заминаха за Америка, за не знам къде тук хората искат кръщелни свидетелства. Не вярват Бога, ама кръщават ги да имат кръщелни свидетелства. А би следвало пастирите и свещениците да кажат: идете и сторете дела достойни за покаяние, елате да ви кръстим. А не за това, че отидете в Америка. А не за това, че отидете в Испания или където и там ви трябват кръщелни свидетелства. Не казвам да не се кръщават. Нека се кръщават хората. Слава на Бога, че се кръщават. Но за всяко нещо си има ред. И така Исус им отговори: кажете ми, и те казват: еми не знаем. Еми шо не знаете, и аз не ви казвам с каква власт върша това. И тогава те се настроиха срещу него и решиха да го убият. И той им разказа тази притча за един човек, който даде нивите си на едни земеделци, един благородник, и когато дойде време лозето да роди, прати един човек да вземе лозето, но те го набиха и го изгониха. Втори набиха го и го онеправдаха. Третия го унижиха и също го изхвърлиха. Да, кажи. Неудобно, но наволен съм. И така, тогава господарът реши да прати своя възлюблен син, дано да се засраме. Но тъй като разбраха, че той е сина, не че не знаеха, а разбраха, знаеха, че това е Христос. Знаеха, че това е помазано. Какво направиха? Хайде да го убием и ние да станаме наследници на Лозе. И какво направиха? Убиха. И като дойде господаря, какво ще направи с тия земеделци? Ще ги изтреби и ще даде лозето на други човеки. Това ще стане. И то стана. То точно така се изпълни. Фарисеите и книжниците са знаели, че това е Исус Христос. Но те са мислили, че Исус Христос е земен цар. Че той ще стане цар на Израил. А те ще ги отпърли и ще си сложи нови министри, там апостолите, нали, началници и така нататък. И те решиха да го ликвидират, а те да си останат царе и господари на Израил. И той ги предупреждава: камъка, когато отвърлиха зидарите, той стана глава на ангела. Той е камъка. Когато зидарите отвърлят, те ще го отвърлят. И ние знаем от историята, че тия, които викаха, ние четеме в Библията, нали, подбудени от първенците, от първосвещениците, народа започна да вика: разпни го. И всички тия, които са викали: разпни го, са били разпънати, около 200 000 души. Са били разпънати на кръстове. Около Йерусалим е било пълно с разпънати на кръстове. Гората, казва Йосиф Флавий, беше изсечена и не остана дърво около Йерусалим. Всичко това се използваше за кръстове да бъдат разпънати. Всичко това се изпълни. Камъка, когато зидарите отвърлиха. А кои са зидарите? Те, управниците на Израил. Първосвещеници, началници, фарисеи, садукеи и така нататък. А защо го отвърлиха? Защото мислеха, че и без този камък къщата ще устои. Нали? Царството ще устои и те ще бъдат царе.
Но тук има едно друго много сериозно предупреждение. Всеки, който падне върху това камък, ще се разбие и върху когото падне, ще го смаже. И днес има много християни, дори християни, които твърдат, защо Исус не е направил революция. И много човеци пак, атеисти, казват, а бе какъв е Исус Христос? Той е един немощен мъченик там, разпънал го на кръста, не е имал никаква сила, ако е имал сила да се освободи от кръста и да направи някакво чудо, като е правил толкова много чудеса. Добре, че не се е освободил от кръста, защото всички ние ще имаме да се пържиме в ада. Добре, че е устоял на кръста, добре, че се оставил да го бият. Ами той не каза ли, не мога ли да призова отца и да ми изпрати 12 легиона ангели? Един легион е между римски легиони, наброявал от 2000 до 4000 войници. Представете ли си 12? Айде да го сложим по 3. 36 000 ангели. А един ангел за една нощ унищожи 185 000 души. Един ангел. А 136 000 какво може да направят? Може да обърнат земята. Да изтребят цялата земя. Но как ще се изпълни писанието? Нали трябва да се изпълни всичко това, което са писали Моисей и пророците, за това, което трябва да се изпълни за Господ Исус Христос. И той им каза, който падне върху този камък, ще се разбие. И върху когото падне, ще го смаже. И той е така. И в същия час книжниците и главните свещеници поискаха да сложат ръце на него, защото разбраха, че каза тая притча против тях, но се бояха от людите. Но ще дойде след това време, ще сложат ръка на него и ще го убият. Но горко им на тия, които посягат на Господ Исус Христос, горко и на уния, които го хулят, защото Бог поругаем не бива. Горко и на уния, които посягат на църквата му, на неговата църква. Горко им, защото идва въздаяние. Ще се греши човек против човека, казва там или казваше. Ще се помолят за него и Бог ще му прости. Но ако човек се греши против Бога, тогава кой ще се застъпи за него? Ако греши човек против Бога, но това едно е да се грешим един на друг, на човек или на близки, друго е да се грешим против Бога. И този страх от Бога трябва да го има винаги в нас и да внимаваме как стоим. Как стоим, как се молиме. Благодаря на Бога за тия изобличения, които ми изобличава. Нали, бехме на молитва, ми събрали около масата, говорим и четем словото, коментираме. И хайде сега да се помолим. Наведохме глави, почваме да се молим. И телефона извъня както сега. Брат Петре, обаждаме се от Пловдив, бехме на молитва. Святия Дух изпълни една сестра и тя каза, така говори Святия Дух, обадете се веднага на Петър Велев и му кажете, не благоволявам да се молите седнали около масата. Или прави, или на колено. И всички ние се изправихме, застанахме на молитва, едни на колене и така започнахме да се молим. Благодариме му за тия изобличения, защото ние забравяме, че пред Бога трябва да стоим с благоговение. Пред Твореца на Вселената много ставаме интимни понякога с Него, много грешиме, като нарушаваме третата заповед, произнасям името Господне. Бог ми каза, Бог ми каза, Бог не ти е казал, ти си говориш, минала ти някаква мисъл, викаш, Бог ми каза, Бог ми каза. Бог ми каза. И после се чудиш откъде нещата не върват. Затова трябва много да внимаваме. И много хора си мислят, че закона, нали, вече е закован на кръста и ние може да си говорим какво си искаме. Може да си имаме идоли, може да си произнасяме на празно името на Бога.
Може да си крадеме, да лъжеме и да вършим и други безобразия и Господ ще ни даде благодат. Господ ще ни даде благодат, ще ни даде, когато я търсиме и когато трепереме пред Словото Му. Нали, слушах една проповед, в която брата каза, ми отивай там, където Божията благодат няма да бъде достатъчна, за да ти помогне. Божията благодат е винаги достатъчна, където и да си. В ада да си, Божията благодат е достатъчна да извади. Тя е достатъчна. Божия благодат, какво значи? Божието благоволение, което каже Бог, това е. Винаги е достатъчна. Но разбира се, не бива да отиваме там, където много добре знаеме, че Той не одобрява нашето отиване там, където не трябва. И така и ние да не се чудиме, защо някои човеци, нали, Бог им дава видение, откровение, сънища или нещо друго, Бог ги употребява и да питаме с каква власт говорите, с това власт, кой ви е дал тая власт, кой ви е дал това служение или пък има някой пък, нали, има това призвание, пък да служат, да бъдат свещеници, пастири, дякони. И този въпрос е задавал много пъти и на мен. Един ден звъня телефона вкъщи, домашния телефон. Кой те е дал на теб право да проповядваш? Към Бог. Как Бог бе? Как Бог ще ти даде право? Ти трябва да се регистрираш в дирекция по вероисповеданието. Дирекцията по вероисповеданието дава право на хората да проповядват. И аз казвам, ако моите деди бяха търсили дирекцията по вероисповеданието, за да му служат, или са питали султана, Евангелието не беше да стигне до тук. Ти знаеш ли кой? Вика, се обажда. Я викам, не знам кой, но викам сигурно някой антихрист или комунист. Ще ти дам аз на тебе един комунист. Аз съм Иван Желев, председател на дирекцията по вероисповедание. А викам и който си Иван Желев. Забранявам ти да проповядваш. Викам, няма да мога да ми забраниш. Защо? Защото Бог ми каза, проповядвай. Излез и говори на този народ. Ще ти дам аз един Бог. Дай ми един Бог. И мина, може би, една седмица или две, Иван Желев, агент на държавна сигурност. Издуха го от дирекция по вероисповеданието. Защо? Не знам, може би за това, защото ме заплашва да млъкне и да не говоря. Не знам защо. И други са се опитвали, няма да пропадаш. Не, не става, защото Господ каза, излез се говори на този народ, защото народа загива. Народа загива. България ще престане да съществува, ако този народ не се покая. И ще има нови наказания, ще има огнени наказания. Това само начало. Тия дето станаха. Нали, днеска пак имало някакво земетресение около София, не казаха там. Пернишко. Знаете какво стана Пернишко. И ние се молим и сега се молим. Господи, ако има бедствия, да нема жертви. Да нема къщи да падат, но човеци да не загиват. И ние виждаме, че в тия земетресения, в тия бедствия, нема, в тия наводнения, двама души ли се удавиха? Колко? 13 човека в Аспарухово. Аспарухово. 13 души загинаха в Аспарухово и две жертви. От началото на годината дават една статистика, 277 човека от наводнение. 250. Аспарухово 13 ли казвам? Мисля, че някъде там. Въпреки, че казваш, че са много повече. Нали, това е мое мнение. Не е му откровени. Вие знаете, че там се удави митрополит Кирил. Обаче на мене Господ ми откри предварително една, две седмица или 10 дена преди той да си замине, че той плува по гръб в морето и се опита
плуваше така по гръб и се опита да се обърне, обаче не може. Вместо на така краката му се върне, някой го държеше за краката. Не можеше да се обърне. И изведнъж го блъсна една такова вълна и го отвлече на некъде и оп, след няколко дни удавил се. Но след като казаха, че се удавил се, дали коментарите се е заглавил някакви скали там, а той бил много добър пловец, видях едно место, колкото салона от брега, там се оттекло местото, вътре е пясък и там видях парчета от автомобилна гума, това съм го запомнил, това ми се е запечатил, и чул глас. От Бога ли е, не е ли, не знам, Господ знае. Но той знае. На това място беше убит митрополит Кирил. На това място беше убит. И после е бил хвърлен в лепналица му една гума тук на устата и толкова. И после са го хвърлили го. И сега не е изключено убийците да са тия, между тия 13 души. Никак не е изключено. Господ не се шегува. Посегнеш на неговите служители. Нека да си проверят там тия убийците, да се огледат, да видят и поръчителите, дали не са също. Защото Господ ще се разгневи винаги, когато се посега върху неговите служители, които и да са. Дякони, нали, горко е ми на тия там сирийци, които избиха 80 мъже, са ги изклали, защото не искат да приемат исляма. И те си мислят, че служат на Бога. И Исус казва, ще дойде време, когато ще ви убиват и ще мислят, че служат на Бога. Хората служат и избиват, нали, мъжете, защото не искат да приемат исляма. Горко им на убийците, горко им ще се пържат в пада, защото така казва Писанието. Откровение казва, вън са убийците. Има ли за тех надежда? Ако се покаят, ако излезат и кажат, ние сме убийци, ние извършихме това зло, убихме невинни хора. Невинни хора, тия хора, какво направиха? Украдоха ли? Бандити ли беха? Какви беха? Християни. И така и тия убийци, Исус ги предупреди, че те ще го убият. И вместо да се опомнат, да се свестят, те злобеха и като разбраха, че за те говори, искаха веднага да го ликвидират, но се бояха от бъде. Понякога, нали, и срещу нас има такива, които желаят да ни ликвидират, но се боят и чакват удобния момент. И така, нека да не бъдем от тия земеделци, а да бъдем от тия земеделци, като дойде некоя нова душа тук между нас, да я посрещнем, да ѝ се усмихнем, заповедай, братко, ела тук, чуй Словото Божие, дай да се молим за този човек, като тази женица иска да се молим за нея. Ще се молим и за нея. Който дойде да се молим, това, което ние можем да направим, защото лозето е църквата, и тук в църквата действа Божията благодат, действа Святия Дух и те могат да вкусят от едно такова изцеление и за тех е благословение. За тех е голямо благословение. Те, които са вкусили, които са опитали, че Господ е благ, нека да не бъдем като тия земеделци. Един ме поканиха в Стара Загора на една конференция, 50-та на църква, преди много години беше. И там имаше много свидетелства. Който искаше да свидетелства, му даваха 5 минути по часовник. 5 минути всеки да бех болен от рак, Бог ми цари. Бех болен от диабет, Бог ми цари. Имах проблеми с сърцето, Бог ми цари. Един след друг, един след друг, един след друг. Ето го, Божието лозе даваше плодове. Но там беха дошли една група
младежи от Баптистката църква и ние си тръгнахме вече във влака, а те се събраха 50-ти баптисти и почнаха да пеят в вагона. Аз бех изморен, казах на моя приятел, отивам в другия вагон, той пък не беше отоплен, беше пролетар. Студено, ама викам там на тишина, да дремна. И по едно време тича там един от сестрите и викат, убиха ни, убиха ни. Аз имах едно видение, много интересно видение, като полегнах така, не съм заспал, затвори си очите и виждам едни гълъби, летат две ята гълъби, срещат се и така се закачат с крилата. И летат, и се обикалят, и летат. И изведнъж тия две ята гълъби каснаха до една река. Накацаха до една река, разделиха се на две и се превърнаха в едни малки жълти кученци. И започнаха да лаят едни срещу други и да злобят. И те пристигнаха след малко и почнаха да се оплакват едни от други. Убиха ни и те говорят за нас, че такива били сме похулени сега. Тие пък говорят, че ние сме мъртви, греховете си не сме се покаяли. Какво стана? 50-ните християни набиха баптистите и ги изгониха. А те отидоха там, за да вкусят от тия плодове на лозето, което лозе не е нито на председател на 50-ния съюз, нито на пастира на тая Старозагорската църква. Да не сме и ние такива. Ако дойдат тук от друга църква, която и ще да е, да ги посрещаме, те са наши брати и сестри. Сега ние се молим тук за една сестра, която е много оскърбена, защото отишла в една евангелска църква, да се молят за нея. И тая сестра е лица и на 35 години. Има страхотно главоболие, има и други проблеми, но когато е тръгнала да излиза да се молиме, пастирът е сложил крака си така и казал, за тебе не бъде се молим. И тя е напуснала евангелските църкви и сега е в католичество. Но ние ще се молим за нея, въпреки че е в католичество. Разбирате, за тебе нема. Какъв е това? Подбор. Ти не си от нашите. Бех в друга една евангелска църква и докараха такива помощи. И там имаше една жена, вдовица, която просеше на тая църква, аз съм я виждал. И когато раздаваха там, на всички даваха по една бутилка оливия, по един пакет захар или какво беше. И когато тя се стигна там на опашката и каза, ти не си от нашата църква, на тебе няма. А точно тя имаше нужда. Тя е вдовица, самотна, гладна, а другите една бутилка оливия, един пакет захар, нямаше да ги подкрепи толкова други. А той, дето е гладен, не го нахрани. И ми стана много мъчно на тая жена. И казвам, не бой се, не ги осъждай, остави ги. Ти не си от нашите. Ти не си от нашите. Да не сме и ние такива, нали, не знаеме какъв е това човек, който не е от нашите и е дошъл между нас. И дошъл е за да вкуси от лозите. Да вкуси от лозите. А ние го изфърлиме на вън. Не си от нашите. Добре, ще се молим. Времето лети. Ако имате нужди, предложете. Ако има някой да прослави Бога за нещо, кажи, братте. Благодаря Бога, нали, че мога да влизам, мога да излизам, че ме пази по улиците и пътищата. Благодаря му за една земна такава нужда, че имах една така бормашинка, акумулаторна и беше за ремонт и дадох я гаранцията и хората ме направиха почти нова. А тя беше гаранция?
така че да мога да ми служи повече от толкова, колкото ми е служило, защото аз все още нямам ток в провинцията, но това са земи. За земи това са дребни неща, но му благодаря на Бога. Всичко благодарете. И благодаря му, нали, че ми помага, защото се мога, непрекъснато се мога да имам мир и сега, и след това, и за бъдеще. Защото като няма мир, е сега прибързах, като тръгва за насам и забравих записвачката. Страдам от това, това недостатък, прибързаност, забравливост, неподреденост. Изповядвам ги, нали, не ги изповядвам с нещо ме викат... Като че ли последния момент... Със смях, не със смях. Със смях, някой е вика, аз така съм си. Не, напротив, мен ми е мъчно за мен, че съм такъв и малко ме е срамно, трябва да го кажа тук пред братите и сестрите, защото да го разкрием това нещо, да се махва от мене, не го искам. Това виждам, че е дух, който използва тия мои недостатъци, за да ми ограбва времето, да ми ограбва мира, да ми ограбва, да ограбва и други. Моите нужди Господ ги знае, много области са, нали, той ги решава, когато действително е нужда и реши, виждам, че е било нужда. А когато си мисля, че е нужда, па не се решава, значи така си мисля. Или трябва да чакам, или не е нужда. Господ да ми даде мъдрост, да различавам гласа му. Ето сега конкретно за песнарката. Това преди няколко години нямаше песнарки. Аз седнах и извадях от интернет и почнах. И тук нещо не съответства на словото. Признавам, брате, съгласен за тебе, че духът ти нещо каза, че не е как трябва, но тогава зажалявам, защото така го написах. Да се молим Господ да ми открие това, което не аз да го коригирам, а той чрез мене да го коригира, за да не ставам със съблазън на другите. И да не съгрешавам спрямо него, защото да се грешиш против човека е едно, а да се грешиш против Бога е по-страшно. Това е, да не приказвам повече. Друг, къде ви? Аз искам да прощавам нашия живот, където на Бомбата, в този град, по-миналата вечер, на така ръка, стоява да беше от този от тук, там 200 нещо кръвно. По-високо кажи. Високо. Високо кръвно, по-високо кажи. Високо кръвно са 200 нагоре. Кръвното си от 200 нагоре. Те ми стига край вече час, че получавам инсулт. Но благодаря на живия Бог, аз толкова зле и само се молим. Колко имам сил, просто не знам какво. Но благодаря на живия Бог, че Бог прави чудеса на мен. И сега? И не съм получил. Кръвното как? Сега как е? Сега ти кажем, е това нещо. Отгоре, кръста е отгоре и това гори като жар. Но благодаря на Бога, но аз при че Бог ще бъде ми терена съвсем. И че махне това кръвно. Кръвно? Кръвно. Много високо. Добре. Друг има ли? Има. Ценка поръча за Аделя Адриан. Да. Иначе изследването са му вече добре. Всичко функционира, мозъка, гръбначка и така. Но кръка му нещо не било добре. Кой е станало, не знам, стои на крак. И поръчала да се молим. Ама кой е? На кой? Адриан. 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 Крака ли? Крака. Сега пък един а крак. А какво е на крака? Не знам, не можа да разбера. Само каза за крака да се молим. Бог знае. Тото иначе другите следване са добре. Всичко е добре. Ми се обадя, че изследването са добре. Да. Всичко е нормата. Точно добре. А това е крак. Всичко функционира. Господа подейства да го изцели и крака. Това е момчето от Брюксел, дето се молихме за него. Се молихме за него, беше болен от лейкемия. Всичко е добре. Брат Петре, за децата, за близките. Да? За нашите близки. За близките, роднините. Винаги трябва. Винаги усещам, че когато се молим за роднините, идва помазание. Бог иска да се молим с тия наши роди. Да могат да се докоснат до Бога, да се спасат душите им, това е цяла вечност. Вечност да гледаш близките си в ада, да че горят, това е страшна работа. Ви страна. За тебе и за проблема. Искам да се помолиме за моите дъщеря, че са разделени с мъжи. Не, че са разделени, а той надалече работи, да може Бог да направи така, че да има квартира и за тях да се съберат заедно.
и децата и тя. За кое това? За... За дъщеря ми. Дъщеря. Децата, те са ноците и дъщерята и да бъдат заедно. Да бъдат заедно, да може да се преместят, да могат да бъдат квартирани. Добре, се молим. Да са заедно. Добре. Може ли да? Кажи, Панч. Да се молим за добрия избор, защото все пак наближават избори, а законът е твърде несъвършен. 1 милион българи се водят мъртви души и тия мъртви души партиите си ги разпределят и... Защото който не гласува, той гласува за първия. А те тия ги броят като не гласували. Освен това да се молим за системата на здравеопазване, защото в момента се готви един пладнешки грабеж. Не стига, че им гласуваха 228 милиона лева, от които една част не им ги дадаха, но сега пищат и крещат, че няма да им стигнат до края на годината и се гаврат с пациентите и лекари идлидат и викат, ние сме търговски дружества и сме по търговския закон. Така че да се молиме, защото сумата и болни са обречени буквално. Някои разчитат на лекарства, други разчитат на Бога, но системата е пладнешки грабеж. Съжалявам, но е факт. Отново да предлага Радослав. Радослав, за алкохол. Зет. За алкохол. Последно, отзад, братете. Отзад. О, извинявай. Слава на Бога, миналия месец бях тук пак в тая църква и се молихте за мене. Имам проблеми с сърцето. Сърцето? И ми правиха катеризация на сърцето. Това е цветна снимка на сърцето. И се молихме и аз имах увереността, че нали, аз съм съвършено здрава и че нямам такива проблеми с сърцето. И наистина, слава на Бога, толкова бях спокойна, че... Нищо не даваше признаци, че аз съм в болница и че ще ми се прави такова изследване. И се оказа, че нямам абсолютно нищо. Слава Богу. Че няма абсолютно нищо. Изследване няма абсолютно нищо. Защото сърцето може да има проблем един зъб, да имаме болен и сърцето реагира. Нали? Слава Богу, че няма нищо. Нито имам запушване, защото бяха подготвени с стентове, ако евентуално нали, имаше запушване, да се сложат и стентове. Но не се наложи такова нещо. Артериите са съвършено чисти. Еми, слава на Бога. Много е важно да са отпушени и вени артериите. Слава Бога. Имаме по-съвършен доктор. Как? Макар че докторите казаха, че наистина са много зле и бяхме с племенницата ми, тя много беше се оплашвала, че нещата не вървят добре и съм да ги инфаркт. Била е пред инфаркт. А, била е. Но сега е добре. Ами то може внезапен стрес, нещо може да се получи инфаркт от стрес, от оплашване. Ако преживели нещо подобно. Нямам такива преживявания. Не си спомняш. Ами се молиме за тебе, за сърцето, се молиме за Ясен, за внучките, да са живи и здрави и те. Я искам да ви кажа нещо тук за тая сестра Тошка. Ние се молиме за Тошка. Отдавна тя е майката на Ели, тая е пълничката Ели. Нали, с рак на белия дроб. Беше в болница, подобри се, много се подобри, добре, ходи, добре. Питаме я тук как е майка ти, добре. И сега ми се обади днеска, че майка е започнала да пие някаква гъба, която 300 лева на месец. Но пък чух от брат Йони в интернет, тая гъба я продавали по 800 лева на месец. Искам да ви обърна внимание.
Много хора пострадаха, след като бяха изцелени от Бога. Много хора. Защото решиха, аз в този новия мирен договор три съм ги записал. Митра, Бог е изцели от рак, от тумор в главата с разсейки. Е там седеха те, Митра дойде и дъщеря й. И тя стана дъщеря й и каза. Когато отидахме на контролен преглед, лекаря я попита. Кой те цери? А дъщеря й казала, доктора, ако ти кажа, може да се присмееш и да пострадаш. Ма как ще се присмея? Но тя имаше тумор в главата, сега го не има. Имаше разсейки, нема ги. Служили се на някакъв тунел. Нали? И да търсят разсейките, нема ги. Ами молихме се на Бога и Бог е изцели. И той отговорил, не се очудвам. Не се очудвам. Сега ще има в Варна конгрес на онколозите. Ще я заведеме там да покажем това чудо. Но преди да я заведат, решават да й направят химиотерапия. А защо? Не знам. Те си знаят. Възможно е те да са си помислили, сега ще й направим една химиотерапия и ще представим там, че Бог е, че ние сме и целим. Обаче Господ няма да свърже името си с подобна лъжа. Запомнете го всички. Да. Когато Бог изцелява един човек и хората казват от това, от онова, от тая билка, от една, от оная билка. Това хората искат така да бъде, но няма да бъде. Цветанка, Бог е изцелил от рак, умираше в Герман. Тя е описана в книгата Изцеление чрез вяра в Бог. Умираше, не можеше да стане. Молихме се. Изправи се в момента, когато се молихме. 5 години живя, а нейните роднини казват, как от се ти от силното желание да оздравее, си изпаднал в екстаз и си получил изцеление. Абе, глупости! И след 5 години, след като са й давали болнични такива епикризи на тия, която е била болна, че е болна от карцином, рак на стомаха с разсейки по вътрешни органи. Взимат всички тия документи, унищожават ги и пишат, че Цветанка никога не е била болна от рак. И тя се съгласява, подписва тия документи и на другия ден се разболява от рак и умира. На Митра и направиха една такава химиотерапия, за да я закарат във Варна. Но тя след химиотерапията умре. Какво искат лекарите и човеците? Искат да свържат името на Бога с лъжа. И сега, Господ даде подобрение на тази точка. Явно върви към изцеление. Обаче те почват да пие там под 300 лева някаква гъба, някакъв си ветеринарен лекар е открил, ами ако так гъба лекува болни от рак, тогава раковата болница да е затвора, там и да почнат да пият гъби. Та е гъба. И понеже Господ я води към изцеление, сега изведнъж състоянието се влошава. И тя ме пита, да спреме ли тази гъба? Викам, това е ваш проблем. Това е ваш проблем. Разберете го. Димитър, мой приятел, той го познава, Митко Тотото, разболя се от рак на стомаха. Направиха му операция, отидахме с Димчо, кожа и кости беше стана. Кожа и кости. Направихме отричане по мирния договор, помолихме се, Димитър се възстанови. Иска да си купи къща. С брат Георги ходихме до Громши, да караме дрехи там на хората, на кмета бехме се разбрали. И той дойде с нас в Громши и избра си една къща, купи си къщата, говори с трактуриста там да му изоре 3 декара двор. И много добре и ми се обажда и вика, абе отивам на контролен преглед и лекарите казаха, че може да има някаква ракова клетка, да направим една химиотерапия. Абе не дай да правиш химиотерапия, Димитре, сега си жив и здрав. Сега си станал на 85 кг, беше на 45 кг. Възстанови се, нормален човек.
За какво ти е тази химиотерапия? Ама може да има някоя клетка. И само след отиване на химиотерапията и след няколко дни сина му се обажда, Чичо Петре, баща ми почина, ела на погребение. Какво бе, Петре? Ами вика, от химиотерапията, там най, тя е такова най-слабото място, най-слабото място е на операцията. Възпалява се, страхотно възпаление, не може да, да яде цялата храносмилателна система, пламва и човек си умре. Това са, това са истини. Това са истини. Защото молиме се и сега ни казват, да отидеме еди къде ти да се помолим. Ние се помолим и после ще кажете, оздравя от еди кога си бил. Оздравя, ето ми тая цветанка. Ами, оная, да не кажем, Савка Шипко. Савка Шипко, генерал Шипко, началник на тия ракетни войски в България. Беше началник на ракетни войски в България, генерал Шипко, жена му болна от рак на белия дроб. Отидохме, молихме се, оздравя. 10 години минаха жива и здрава, а тя самата е лекар. И когато изписват от правителствената болница, казват на мъжа и оставай 4-5 дни, тя не има бел дроб, 4-5 дни живот и остава. Гответе се за погребение. На петия ден тя отива пеша, те живеят горе на кръста, пеша в правителствената болница и лекарът, какво става бе, кой ти докара тук? Никой не ме е докарал, пеша да видам. А как ще даваш пеша, ще паднеш на лица да умреш, не имаш бел дроб? Как да не имам бел дроб? 10 години живя тая жена и на 10-та година, деня на изцелението, ме покани мене и сестра. Отидахме, седнахме, помна като сега, сложи кафе, някакъв чек. И тя, и сега ме срещат лекари, професор, вика, еми става ти чудеса, еми става ти чудеса и ти си едно такова чудо. И ние се радваме, нали че е жива и здрава, 10 години от изцелението. Излизаме на вратата, на вратата излизаме пред асансьора и тя казва, впрочем, аз никога не съм била болна от рак. И ние, какво да правим, сестра ми? Слизаме долу по асансьора и тя вика, не може и двете да са верни. Не може да е верно, че е церена и че стават и чудеса, и не може да е верно, пък че никога не е била болна от рак. И само няколко дни, следващата седмица, но ни те имат такива домашни, тия генералите, големците имат домашни, не прислужнички, ами помощнички им казват. И нейната домашна помощничка, обажда се брат Петре, Савка се разболя много тежко и откриха рак в черния дроб. Другата седмица аз станах тук и казвам да се молим сега за това. Сега рака е ударил в черния дроб. Сестра ми е там седеше и стана късно, е, с нощ е починал. Какво е станало? В момента, когато не признава, че Бог те е царил, Бог се отдръпва и той е демон на рака, я удра, където е славото място и ликвидира. Това е положение. Не може да бъдем неблагодарници. Щом Господ те е царил, няма какво се плашите. От кого ще се оплашим, ако Бог ме е царил? То той ще ме защити и ще ме опази. Не казвай, че Бог те е цирил. Как така не мога да казвам? Ако Бог ме е цирил, ето казвам. Аз имах проблеми, гастрити, язви, колити, стомаха, вреше стомаха ми, храносмилането беше страшна работа. И влизам в православната църква, в долно камарци и се помолих там до... Не съм се молил даже. А видех една женица, баба Мария, която е най-бедната в селото, беше тая жена. Дъщеря й беше така из краката и ръцете хромо родена. Трагедия! Тя беше коленичила пред алтара и дигаше ръце нагоре и се моли. Дига ръцете нагоре и се моли. И аз казвам, Господи, не знам кой ще бъде в Твоето небесно царство, не знам и аз дали ще бъда там и дали ще устоя до край. Но за тая баба Мария съм абсолютно сигурен, че тя ще бъде в небесното царство. Толкова много прилича на каещия се Митър и на бедния Лазар. Тия две неща
се покриват. Толкова много прилича. И усетих, е така една длан, ръка, тук на главата ми, мина тук по лицето надолу, направи един кръг в коремната област, я тък, измъкна нещото. И от тогава никаква болка. Нито за стомах, нито черва, нито гастрити, нито нищо. Нищо. Ето и живял съм го, вътре в православната. Стоях там до колоната и гледам. Нали, до колоната и гледам тази жените. Ето и цари ме Бог. Защо да не кажа, че ме е царил? И сега, атеист. Ти от силното желание да оздравееш, нали, и така нещо е станало и се оздравял. Нема от силното желание. От силното желание ли тая ръка я извиках аз да дойда и да си сложи тука на ангела и да мине през... Нема силното, Господ Бог, живия Бог. Той ни царява и не се притеснявайте, когато сте царени. Не се смущавайте да свидетелствате, че той е бил атеист, че он е бил големец, че какъв ще да е. Господ ми цари и то. Затова ние ще се молим за Тошка, обаче трагедията е такава, че ако Бог сега няма да и цари, щом тя пие тая гъба. Защото утре тя ще каже гъбата ми цари от рака. Запомнете го това. Рака е демон. Той не се притеснява нито от гъби, нито от билки, нито от лекарства. Той го е страх само от едно нещо. Името на Исус. От Негова страх. Той демон бега само от кръвта на Исус и от силата, която се намира в Христовото име. От силата в Исусовото име. Затова не си, може би на вас ще ви предлага 800 лева на месец за някаква гъба. И тая гъба сега я разнасят из България и се говори, ме питат, брат Петър е чул ли за тая гъба? Викам, не съм чул. На времето там по морето отивам в една църква, пастир вика, бе, брат Петър, а бе, тия гъби, знаеш, там по София, гледате ли такива гъби? Некви гъби в млеко се гледат, им се сипа чай с захар и като останат 2-3 дава на съседите и пият вика от този чай и лекува всички болести. Ма как ще лекува всички болести, бе? Не, бе. Да затвориме милиарди лева се дават за лечение на хората и какво стана с тази гъба и чезна. Тази сега па друга се е появила. Кажи бърно. Когато започнат да говориш в началото тази тема за опазване на изцелението, хора, които са се загубили изцелението, просто ми се припомни един стих и този стих се намира Йоанна 10 глава, 10 стих. Господ Исус Христос говори: крадецът подохожда само за да открадне, уби и погуби. А аз дойдох, за да имат живот и да имат в изобилие. Амин. Разбрахте ли какъв е намекът? Не се отричайте, ако сте изцелени, не се страхувайте, не забравяйте, да не говорим пък и за Павлина Бърковска, която 2 години след изцеленето започва да разказва бичове. А тя беше с разсеки по всички вътрешни органи. Жлъчка, черен дроб, черват, всичко беше обхванато. И доктор Вопче ми е казал след това, аз те разрезах и като видех какво е, направо те заших и това е моята работа. А тя му казва, доктор Вопче, ти ми цари. Това съм направил. Друг те цари. Бог те цари. Завърна се в семейството, завърна се на работното си място, беше колежка на Пламен, конструктори беха в геоложки минни проучвания. И той я чува да разказва вид против Бога и извикал: Павлина, внимай, какво говориш? Тя продължава. И след това аз се питам, добре, Пламен, като ти извика, ти защо не спря? Ми не може. Не можех, нещо ме облада и аз не можех. И си замина и тя. Не може, Бог ни изцелява, ние ще го хулим. И ще искаме и виждаме какво се... За нула време, за нула време си замина. Не можем да опазваме и целелец. Не можем. Забравяме, размотаваме се.
Защото нямаме страх от Бога, нямаме това благоговение, това страхопочитание. Това страхопочитание. Добре. А други нужди има ли някой да предложи за роднините? Добре, за домовете, за близките. Искам да се помолим за моя брат. За твоя дом. За мой брат, най-големи. Болен е на легло, е парализиран. Кой е на легло? Моя брат, брат ми. А брат? Брат, болен на легло. На легло, разбрах, да. Парализиран е. Болен на легло. Да се молим и за голямата Нора, там работата е. Иван се казва. Иван. Иван. Добре, кажи и стай. За моя пример ми се вояли за жената, от която има дете и детето, Бог да ги откосне и цялата да се покая. Това е на внука ти, на племенник. Странният син, втория син. На племенника ти син. На сестра ми син. На кой? На сестра, на сестра. На сестра ми. А ти е племенника. Да, да. Е негово дете, така ли? Е негово дете, да. Еми, точно така е, той ти е племенник, на племенника ти си. Как се казваш той? На сестра му син. На сестра му внук. На сестра му син. Не син, а внук. Синът и внук. Самуел на сестра му син. На сестра ти е негов син, то се явява внук на сестра му. Е, на сестра ти е внук, да се молим. Ама те живеят без да се разписат. Без да... Ема, нема да стане, бе, разберете го. Ние се молим. Това искам покаяние да мога да осъзнаят, че това страшно. Как ще стане сега? Разберете го. Живеят в Лоско. Детето е родено в Лоско. Какво да правим ли? Така родените деца са нечисти пред Бога. Значи, за да бъде чисто, трябва да бъде кръстено или образно. Едно от двете. Ели да го обрастат, ели да го кръстат. А те да се узаконят. Да се молим да ги вразуми Господ. Да ги вразуми Господ. Процента на незаконните деца вече е 60. Еми, 60. Това е трагедия. Това е проклетия върху България, колко искаш. И тия хорица, ние жалния. Жалния, но ето Бог ме е. Колко пъти ме моля. Моля се за някое дете, никаква благодат. И като ги питам това дете, чуя една или кой си, вие венчани сте, не сме. Подписали сте, не сме. И нема, нема благодат. Родено от Бога. Това е истина. Няма благодат. За друго дете се моля. Помазане и присъствие сил. Това дете, чуя, наше. Венчани сте, нали? Да, венчани сте. Няма проблем. Детето е под благословение. Но това не се вижда от хората и те викат, абе няма значение, всички карат така. Е, всички ще погинем. Добре е да се молим. Радослав за алкохола. А пуши ли? Пуши, да си. А, Димитър, какво стана? Дойде си. А? Дойде си сега, като преди няма проблема. Нали каза, че къщата му е протекла там? Тя да слава да бъде името ти, Господи, благодарим ти, че си ни намерил, че си ни привлекал към себе си, че си ни се открил, за да не ходим в мрак и в тъмнината на неверието и на безбожието. Господи, благодарим ти, слава Тебе, благодарим ти, че си страдал за нас, Исусе. Че си се оставил един твой ученик да те предаде, че си се оставил да те унижават, да те плюят, да те ругаят и накрая да те заковат на тоя груб кръст и там в страшни мъки и страдания да изработиш моето спасение и спасението на моите брати и сестри. Ние сме събрали Твоето име и сме уверени, че Ти си посред нас. Амин. Ти чуваш нашите молитви. Господи, ние се молихме за тези хора. Сега Те молим отново за тия хора. Помилвай ги. Смири се, Господи. Мило за тия души, Господи.
Милост за Павел и за сестра му Теодора. Майка им беше светица, ти ми даде видение, че нейните дрехи са брилянтно бели, но нейните деца са се оплели сега, са се объркали и ние те молим, Господи, тия деца да ги върнеш при себе си, да ги докоснеш, да ги обърнеш, да не търсят спасение и помощ по източни религии и други неща. Спаси ги, помилвай ги, милост за тия деца. Господи, благодарим ти за подобрението на Мирослав, че спи вече, но те молим за съвършен сън и той като замине за Германия там. Господи, да се уредат и финансовите му проблеми. Молим ти за Кръстьо, молим ти за Никола, молим ти за Николай и за всички тия наши брати и сестри, които са по целия свят, за брат Петко. Господи, молим ти за братите и сестрите в Кипър. Съобщиха днеска, че там се надигат кипърските турци. Да не стане война там, Господи, и опази нашите брати и сестри от едната и от другата страна. Милост, Господи, мили се за нашите братя там. Пет евангелски църкви има български. Господи, опази ги нашите сънародници в Кипър. Милост, Господи, за Калинка. Смили се за нея и развържи дома и дай откровение, Господи. Освен това откровение, че някой може би ги кълне там, да не би да има и такава нечестива литература, която лукавия да ги изисква. Молим те, Господи, за Даниил, развържи го това демон, който го измъчва и го преследва. Мир дай в душата му и радост дай в сърцето му. Господи, отсечи наследство на това обременено, всето той изповяда пред мене. Майка му си има любовница, баща му си има любовница и в това състояние това уче е атакувано. Ние те молим, Господи, защити го, а бащата и майката ги притесни и докарай ги до покаяние. Изобречи ги и ги докарай до покаяние. Смили се и за Диана и цари черния дроб. Милост, Господи, за Кристина, тая нещастна фамилия, Господи, смили се за Кристина, тя ги разиграва по цял ден. Развържи, освободи от това нечестивец, да настане мир в душата на Кристина. Откри причината, поради която той е домен от това падение. Сине Давидов, смили се за сестра Марта и за Николай. Молиме те за Мария и цени и помилвая. Молиме те за Кристабела, Господи и сестра Мария, за тения проблем с топофикация. Господи, молиме те, разреши финансовите проблеми на сестра Марта и на други сестри. Молиме те за сестра Къна, Господи, смирни се за нея, крака им. Възпалението на крака да изчезне и да зарасне крака и Господи. Молим те също така за Донка, която без да иска си отрязала малкия пръст и така се стигна до тая операция, а крака нито заздравява, нито се влошава. Но ние те молим да почне да се подобрява и тя да бъде изцелена и да дойде на това място и да прослави името ти. Милост, Господи, за тази сестра и цари гръбнака, и цари гърба, и цари рамената, и кръста, и гръбначния стъп, краката, и Господи, ние ти благодарим, че ти си я развързал, освободил. И царил си, тя е свидетелствала, но сега отново има атаки. Молим те за Ана, майката на Божидар, която е с много ускорен пул, 150, 160. Господи, смили се за нея. И сега те молим за Тошка, Господи. Ти даде подобрение, радваха се всички, и мъжа, и децата й. И сега се започнали с тая храна, с тая гъба. Дай ясно откровение да разберат, че гъбата не може да им помогне, но идва нещо, което
може да се отдръпне Божият ангел и тогава кой ще й помогне? Смили се, Господи, и над нашия народ да не го лъжат с разни фалшиви лекарства за лекуване на тумори и раци, а да се обърне народа към избора на живота, защото са оставили избора и са тръгнали по тия чупени щерни, както казва пророка, които не държат вода, а само залъгват хората. Милост, Господи! Милост, Господи, за сестра Мара, за нейните, за дъщеря и за внуците. Събери ги да живеят на едно место, също те молим и за нейния брат. Помилвай го, размажи го и цари го и да настане мир и въпрос. Дома на брати да бъдат ни царени, близки, роднини. Сине на мило, смили се за сестра Росица, смили се за Наташа и цари Наташа, укрепи здравето и силите. И Господи, помилвай я милост за другата Росица, милост за Йонка и цари краката й. И цари вените, артериите, Господи помилвай я. Молиме те за брат Ясен там във Варна. Пази го, Господи, и помагай му. Благослови съпругата му, благослови майка му, която е при нас, благослови дечицата му, пази ги от всяко зло. Господи, разреши проблемите на брат Христо, в 7 области има такива проблеми. Разреши проблемите му, Господи, според Твоята воля. Молимете за брат Георги и сестрата Веруска и техните деца. И особено те молим за Петя, Господи, и докосни окото и докосни коляното й. На Тебе разчитаме, от Тебе очакваме милост, защита и подкрепа. Господи, помилвай това дете. Смили се за Петя, докосни крака и докосни окото й с Твоята прободена ръка и да изтече сила за изцеление, ако не я. Господи, помилвай и другите им деца. Слава да бъде на името Ти. Милост за Радослав, Господи. Разбържи Господи го от алкохола и цигарите. Дай му да разбере, че сам се самоубива с това алкохол и тия цигари. Води го към спасително покаяние. Сила му дай да отвърди алкохола. Господи, помилвай го. Милост, Господи, за нашите роднини по плат. Милост, Господи, за синове, за внуци, за мъже, за жени, за бащи, за майки, за сватове, за кумове, за съседи. Господи, милост Исусе! Милост, Господи, за сестра Ваня и нейния дом. Господи, благослови дъщери, благослови дечове, благослови роднини, братя, сестри. Господи, милост за рода на брат Тома, Господи, тук седеше до печката, баща му и се радваше, като се пълни църквата. Моля те, Господи, за техните потомства, пази ги където и да са техните роднини. Моля те и за моите роднини. Моля те за Виктор и цари го, Господи. Моля те за Лида и цари я, Господи, помилвай. Сине да ви допомилвай ми слава Тебе. Пази тия наши сънародници, които са далеч от нас. В чужбина, в Чехия, в Германия има много българи, в Испания. За Радослав, Господи, промисли моя съсед и цари го съвършено, Господи, от всяко зло. Господи, помилвай народа ни. Господи, ние те молиме за това, което брат Панчо, за добри ръководители да бъдат избрани в следващите избори. Господи, смири. Не допускай плътнешки крадци, разбойници и грабители да докопат до нова властта и да разграбват държавата. Смили се на България. Разкривай беззаконниците. Разкривай грабителите. Изобличавай ги, Господи. Слава да бъде името Ти.
Молиме ти за Бойка и Сергия. Господи, помилвай я голямата Бойка. Молиме ти за малката Бойка. Помилвай я и цари, промисли за тия книги, да реши проблема с книгите. Господи, молиме те и за материалните нужди на брата и сестри, които са в отеснение. Господи, благослови това наше събрание. Ние сме мало стадо, но те молиме по-отделно, мини сега от глава на глава, от сърце на сърце. Душе святи със силата на изцелението, изцелявай премахва и главоболия, изцелявай очи и уши, изцелявай бели дрогове, черни дрогове, изцелявай стомаси, изцелявай жлъчки, изцелявай Господи, гости, стави, изцелявай Господи, слава Тебе, алилуя, алилуя, слава Тебе, Господи, молиме Те за брат Иван и сестра Мария, помилвай ги, благослови ги, благослови децата и Господи, упази ги от всяко зло, крепи здравето целите, слава да бъде името Ти, Господи, и за това дело, което Поли решила с това мирен договор, нека всека малка книжка на мирния договор да попадне на точното сърце, на точния човек и да даде изобилен плод за вечен живот. Ето универсалното лекарство да влезне в домовете на хората и те да го приемат с чисто сърце, с вяра и ти си мощен и силен лекарят. Всяка болест, всяка немощ у народа, помилувай ни и благослови ни с нас и в нас остави. Господи Исусе Христе, Сине Божий, помилувай нас грешните, благослови ни, изцери ни, утеши ни, изобличавай ни, Господи. Благодарим Ти за изобличението, благодарим Ти за утешението, благодарим Ти за изцерението, благодарим Ти за силата, която ни дава. Алелуя, слава Тебе, благодарим Ти за радостта, която ни дава. Господи, в общението с Тебе, Господи, благодарим Ти, молиме Те, благослови подобни събрания тази вечер, този град и в цялата ни страна, където двама и трима са събрани в Твоето име. Господи, нека Твоята благодат и Твоя свят дух да води нашите брати и сестри към това пътя, истината и живота. Помогни ни да се държиме твърдо за Тебе, Исусе, да устоим верни до край, до последното си издихание и през вечността да бъдем с Теб и с Твоите свети и с Твоята църква. Слава да бъде името Ти! Благодарим Ти и поклон на името Ти! Амин! Така, ако има некои откровение, казвайте. Когато се молеше за нашето здраве, така доде благодаря топли кръпки, така отгоре до долу. И за тази сестра, която е с такъв крак, там нещо ни се подобрява, ни се влушава. Димка, да. Некаква така консервена кутия, като отворена. Отворена, отворена и така стои капачката, като все едно има и такива домати от, в кутии. Гювешки, какво е, не знам, ама консервна кутия отворена. Ама празна ли? Не знам, брате, виждаме така и вътре не мога погледна има ли какво има в нея. Виждаме така далечко. Да. За брата на сестра Мара. Общината некои път много сериозно окастър дърветата, просто така ги изрезват и изрезват, остане само ствола и такива няколко клона. Ето такова едно дърво виждам, не знам дали е сухо, мисля, че не е сухо, ама много така окастър от всекъде. Порезали му клоните и после то като напродът избива много нови такива. Има ли такова нещо, нещо да е окастърен? Смисъл да са за... да е загубил роднини, близки, нещо. Жена му. Снатата, жена му потъна. Това означава. Сина му родила. За прелюбодейните родители, които си имат любовници, значи виждам мъж и жена с
стоят прави и срещу тях идва един валяк, който е готов да ги смачка. Радослав, който злоупотребява с алкохола, виждам една отрязана кървава глава, отсечена направо, в тялата в кръв. Ами, Христос е главата. За Бойка. Чакай му. Малката Бойка. Значи виждам един куп с книги, който гори. Сега. Малък куп, не е голям куп. Извинявай. Примал. Чакай, брат Панчови, чакай. Примал. Бойке, в неделя минах през площа Славейко и най-близо Сергията до Раковска с едни големи букви пише: приемам книги. Приемам книги. Иди, направи си един списък, иди там и кажи кои от тия книги ще ги приемете. Ние ще ти помогнем да ги закараме там, ако искаш. Ако искаш, нали? Така, за семейството на брат Иван. Благодаря ти за предложението, обаче не съм готова списък на всичките книги, нямам. Това е едното. Подреждала съм книги, но не съм правила списък. Една част се сложи. Няма списък. Няма списък. А те искат списък. Другото е, че аз обаче... Ами дали имаш приятелки, седнете там един ден, седнете и колко му е да опишете книгите. Да. Колко му е един списък да направите и да питате от тия книги, кои искате да вземете. Ама, да. Приемам книги, така пишат големи букви. Да. Те на много места. Да, и аз имам нужда, нали, от... И аз с парите не съм добре, имам нужда от това нещо. Ти ги изговор. Да. Но от друга страна се обадих вчера на Ред от тази организация и те казаха, че ще дойдат от записането. Тя не иска да се раздели с книгите, ти разбираш, и не е убедена. Не е убедена. Не е убедена. Не, казвам, че... Тихо. Тя книги са тя и все още. Нека тя да се кажа. Ами изчакайте малко, тя иска да ми обясни, че някой и друг. Защо философстваш? Казвам, че ми определиха ден, петък след обяд, да дойдат да ги вземат от тая организация Рето. Това е християнска организация. Нека организация. Да, да, ще дойдат да ги взимат. Добре. Но те ще дойдат да, добре, да нека ги вземат без... Ти дадат някои. Не, без пари ще ги взема. Без пари. Те не са християнски книги. Те не са християнски, но те се издържат, те се самоиздържат и ще ги взема. А ще може да ги преподават. Добре, давай за там. За семейството на брат Иван, за неговите деца. Докато не се узаконят, няма да има изцеление. Ама той, другите му деца, нали са узаконени? Същерите. Не са. А? Не са. Узаконени са венчани. Узаконени са другите му деца. Само Тервел. И само Тервел. Само Тервел, жена му повече живее в болница. Абе тази антинемни, това беше, нали, за танчо се учени. Узаконили се, какво стана? Узакони си и се разведе. И се разведе. И разведе се. А той къде? В Испания ли? Той избяга в Испания, пък при друга жена. И за при друга. И той е така големата работа. Приказва, тига ръце, вика, крещи и я губиш резултата. Да. Добре. Друг некой. Има ли нещо откровение? Няма. Тогава да се изправим, да завършим с Отче наш. Ти имаш нещо, ела напред. Ела, не се чува. Ела. Ами аз искам да помоля за Прошка и тебе, ако нещо съм те обидила по въпроса с книгите. И също тези хора, които сестра Ваня и Радослав, които живяха у нас,
които обвиних, че са изчезнали документи, защото се оказа, че документите съм ги дала на друго място. Значи аз, в мене е грешката, аз давам, не помня. И сега хората, които съм ги дала, ми се обадиха и казаха, да ти няма да дадеш да вземеш вещия документа. Значи много се извинявам, ако те се обадят пред мен. Добре, слава на Бога, са намерили документите и не се прощавай. Аз съм, значи, с тълмите нещо не е добре. Ние прощаваме, Бог да ти прости. Да. Аз също и на други, които явно част правя, и това е моя черта, и да ми пишат и други, които обвинявам, без да съм сигурна и после се оказва, че и други хора, които съм обвинила. Това не трябва да бъде човек. Да те освободи, ако си обвинявала невинни хора. Да. Моля за прошка. Добре. Господи Исусе, благодариме ти, че ни учи да се молим и като се молим да казваме Отче наш, Твоето си на небесата, да си святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Трябва наш да съжди, дай го нам днес. И прости ни дългите наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни довежда в изкушение, но избави нас от лошото, защото Твое е царството и силата и славата во веки векове. Амин. В събота, Господна вечер, да се приготвим. Ако искате на тия молитвени събрания да нема проповед или само няколко думи и повече хора да се молят. Ради е като молитвено събрание. Който иска да се моли, има проблеми, изпълва го Божия дух, може да викне да се моли. Ама Господ каза, думите, които говорих са дух и живот. Ти като четеш това, дух и живот четеш там. Повече да се молим.